За столетниците казват, че са извор на мъдростта. Такава е и Вълкана Райкова, която в първия ден от февруари навърши 100 години. И въпреки възрастта си носи невероятен живец, а върху лицето й винаги ще срещнете усмивка. Като малка Вълкана живяла в трудности и недоимък, заедно с останалите 3 деца в семейството. За себе си баба Вълкана казва, че тайната на дълголетието е в работата. На нея е отдала повече от 80 години от своя живот. Аз достигнах това с Божията воля. И спокойствие. До този час. Тя си е спокойна. Минай много Балкани. Много трудности минай. Ама и ги усетих, ще ги минай. Защото с Божията воля. Амин. Най-голямата й радост са потомците. На 100 тя се чувства истински щастлива жена. Има 3 деца, 6 внуци, 11 правнуци и 5 праправнучета. Майки ми деца на нас. През всичките си години е живяла с почитта към Бога и затова е възпитавала децата си в добро. Тя без Бога, без вярата, сутрин става с Бога, вечер ляга с Бога. Това, което винаги ще запомня от нея, е, че тя винаги е казвала: правете добро и се обичайте. Иначе баба Вълкана не знае, що е болест и не е ходила на лекар. До днешен ден. Доктор не знае. Навръх 100 годишния си юбилей баба Вълкана събра близки роднини на семейен празник.